Здравейте, аз съм Кристиян Кирилов и имам възможността да разговарям с Златин Георгиев, едно от най-разпознаваемите и уважавани имена в българския баскетбол. В момента той е водеща фигура в състава на баскетболен клуб Левски и играе ключова роля не само с уменията си на терена, но и с опита и спокойствието, които предава на съотборниците си. Заедно с Асен Великов формират стабилен лидерски тандем, който дава облик и характер на отбора. Златин продължава да е пример за професионализъм, дисциплина и отдаденост към играта. В края на сезона той споделя откровенно мисли за изминалите месеци, предизвикателствата и пътя напред. Как бихте обобщили представянето на баскетболен клуб Левски през вече изминалия сезон? Ами, мисля, че играхме добре. Поне това смисъл. Като класиране не беше кой знае какво, осми бяхме, но мисля, че играхме добър баскетбол. Младите момчета за втора година играят по-сериозна роля. Изгубихме 4-5 мача, които бяха наши, но за съжаление има и такива моменти. Мисля, че ако се запази отбора и за до година, ще е много по-добре и ще се представим още по-силно през новия сезон. Какво бихте казали за израстването на младите състезатели в отбора на Левски? Мисля, че доста добре се представят. Трябва да има още доста тренировки, в смисъл. Трябва да се раздават в тренировките, в всичко. Трябва да ходят индивидуално да тренират, но мисля, че са напреднали в изминалия сезон и дано за до година да са още в по-добро състояние. Каква е личната ви мотивация да продължавате да се състезавате на това високо ниво? И аз съм професионалист, в смисъл и през лятото тренирам. Докато ми се играе, ще играя. Сега не знам дали това ще ми е последна или не, но мисля, че се представям на ниво. Ако почна да се представям зле, мисля да се откажеш, мисля, като най-нормалното нещо. Съответно ще дадете пъти на по-младите баскетболисти. О, да, разбира се, те гледат от нас, мен и Асен, че сме по-опитни и попиват някакви неща, да и за напред да им помагаме в израстването. Какво ви помага да запазите отборния дух след тежки загуби? Година, да ви кажа, нямахме много тежки загуби, една-две имахме, но те трябва да минат тези неща. В смисъл, млад отбор има такива моменти, защото на младите играчи имат много амплитуди в играта. И това е нормална част от израстването ми, тяхното израстване и затова мисля, че без тежките загуби няма как да се израснат. Загубите изграждат играчите за напред. То с победи е лесно, но мисля, че като минеш през трудните моменти, после за напред ще има още по-добре. Публиката често е наричана шестият играч. Как усещате присъствието на феновете по време на матч и какво бихте им казали днес? И какво послание бихте отправили към тях? Ами, искам да им благодаря, че миналата година почти всеки матч имаше, почти беше пълна залата. Ние сме единственият отбор, който е само от българи и според мен хората това им харесва и заради това идват толкова много в залата. И мисля, че публиката на Левски е най-добрата в България и те са го и показвали на финала, като победихме ЦСКА преди 2 години. И дано и за напред идват да ни подкрепят хората и да ги радваме с играта. Какво е чувството да си лидер на отбор като Левски? Много Ами, добре много е си хубаво. запознат с вярната публика на Левски. Да, хубаво е. Това е легендарен отбор и има много фенове, разпознаваем си и това ти допълва още към играта още самочувствие. И ти помага в мачовете най-вече. Какво е чувството да играеш в залата Семелион, което е най-новото спортно съоръжение в България? Хубаво. Залата в България според мен няма такава. Мисля, всичко е направено много добре и мисля, че за всеки един играч е удоволствие да играе там. И това е много хубаво, че господин Петър Георгиев я направи залата, за да сега и национален отбор ще играе матч там, което е много добре. Само такива зали трябва да има в България, в смисъл за баскетбол. Жалкото е, че такива зали се срещат рядко на териториите на България. Общо взето са една-две да стават. Всичко друго са стари зали, които им трябва много ремонт и нови идеи да се вкарат в тях.
И много пари. Това е най-важното. Което е и откъде се намерят тия пари, никой не знае. Ако не ги държи държавата, но като гледам как е положението, няма да даде нищо. Политиката на държавата наистина не е добра в момента за спорта. Те от Съответно, 30 те не години не е отпускат добре. средства. От 30 години е така, така че нищо не ни И да, очудва. То затова държавата е нямаме, ние тотално дори абдикирала. нямаме един стадион като хората в България, единствено този на Лудогорец и на Ботев. И сега на Локото ще стане, но те не са в София. Ние в София нямаме един нормален стадион. За огромно съжаление така. Да, разбира се. Какво беше чувството да напуснеш Левски дори за кратко, за период от един матч, да изиграеш една среща за отбора на Спартак Плевен и то в гостуване в Даня? Ами трудно ми беше, в смисъл, не исках да се тръгвам, но нямаше как. Отидах в Плевен, добре, много добре ме посрещнаха хората и отбора, но така го почувствах и мисля, че направих най-верното решение за мен. Но матчът беше хубав там. Играхме добре, но паднахме, мисля, че са на две точки. Но и бяхме само 6 човека, че повечето бяха контузени и болни. И играха, ние бяхме четирима и две момчета от юношите. Но стана интересен матч, беше хубаво. А какво всъщност те реши да се завърнеш в Левски? Дали твоята Ами, емоционална привързаност? много неща бяха. В смисъл, отбора, треньорите, всичко. В смисъл, тук си бях, съм си свикнал и явно и това допринесе да се върна.